Здравейте, това е следващия епизод на Как се прави. Днес ще ви науча за някои животни. Вижте го този изрод, дето ми бяга, той се нарича крава. Като го видите, ви дава това кожа и други. Това е зомби. Е този изрод, дето ме оттепа преди малко. И се нарича зомби. Това също е крава. Крипър. Ето изрод е крипър. Виж как. Вижте кои бягат отзад. Вижте кои бягат отзад. Това ми взе. А не. Сега бягам. Защото има много малко сърца. И отивам да спам. То по принцип става ден и тогава умират само скелетите и зомбитата. Друго не умира. Така, научихме малко за животните. Аз ще ви покажа и други животни. Ето сега, почвам с животните. Окс за животни. Е това, дето го виждате почти оголено. Овца. Да го виждате почти оголено е овца. Това е кон, това са кокошки. Това е кокошка, това е овца и тук това е розовото, дето е готиния пиче прасе. Така. Днеска май няма да показвам нищо, кое как се прави. Или не, всъщност ще ви покажа как се прави шлем. Ето вижте. Так. Ето това е шлем като моя. Так и так. Ето вижте. Същия, само дето не е боядисан. Так и так. Виждате ли разлика? Гледайте сега с кратумата ми. Так. Има разлика, нали? Значи, не знаете, аз съм го боядисала с това. Като унищожите цвете, или не знам ли аз нещо друго, примерно, като унищожите цвете, то ви дава цвят. Примерно, ако е червен, ви дава такова. И други. Така. Чао. Приятен ден или вечер.